Интеграция на PC телефон софтуер с USB CyberPhone. Вдигнете слушалката и въведете номер. Натиснете бутона за набиране. Изчакайте, докато отговорят на повикването ви. При задържане на връзка, другата страна слуша избрана музика. Затворете слушалката, за да прекъснете връзката. Интеграция на PC телефон софтуер с безжичен USB телефон Yealink. Вземете USB телефона и въведете код за бързо набиране. Можете да задържите текущата връзка и да приемете входящата. Затворете входящата връзка и се върнете към предишната. Натиснете бутон Cancel, за да затворите връзката и фонбара. PC телефон осигурява високо качество на разговора и пълна интеграция с всеки USB телефон, включен към вашия компютър.